Сега, изправям се прав, защото минавам на точка номер 2 и това е този плакет, който толкова вече трета година го даваме на хора, на институции, които дават своя принос в развитието на гражданското общество и на демократичните ценности. Веднага искам да припомня, че първият лауреат на това признание беше Еко Краище в лицето на Бранко Митов заради техната борба с екологичните проблеми на Босилеградска община. Миналата година пакета го понесе един талантлив учител от Босилеград и същевременно художник Любиша Пенев, най-вече от една точка на това, защото той в свободното време непрекъснато работи с деца в различни инициативи. И мисля, че това е един добър подход и това си заслужава да бъде наградено. И тъй като сега идва времето да обявим третия носител на наградата Макси Минчев, искам да ви кажа, че в тесен кръг на кандидати бяха три отделни лица. Аз ще ги споменем. Това бяха Даниела Михайлович, преподавателка по математика и дама, която напоследък се опитва много, за да променя нещата в, предполагам, добра посока. И нашия общ приятел Владимир Миливоевич, като втор кандидат. И вече третия кандидат е в лицето на Kids Босилеград. И това беше наистина много интересно съревнование. До последно се мислехме кой да понесе наградата, но с оглед на 25 годишния юбилей, който през тази година чества Kids Босилеград, с оглед на непрестанните атаки, особено последните няколко месеца към институцията Kids Босилеград, с оглед на обиска на Kids, с оглед на господин Николов и неговите дългогодишни писания, какво ли не в тази посока, мисля, че наградата отива в точните ръце, така че лауреат на третата награда Макси Минчев е институцията Kids Босилеград. И само да изречение допълвам, тук вече много емоционално ще го кажа, тази малка част от наградата сигурно продължи и на моя престой в Кица, но по-голяма част от тази награда отива и към делото на Радко Стоянчов. Това е един колега, който за съжаление си замина неочаквано по време на COVID. И така че с огромно удоволствие давам наградата на госпожа Румела да предаде, а Kids Босилеград да продължи главата. Там да е една хубава снимка. Едно изречение имах права да кажеш, ама знам. Повече. Слушаме, сега прави. Какво ще кажеш? Благодаря. Приятно съм изненадан от всичко това. Искам тази награда да споделя с всички мои сътрудници, които са помагали в своето време и всички, които са били неотлъчно от мен през всичките тия 25 години. Благодаря. Благодаря.